Добър ден. Слаб интерес, или поне така изглежда картината. Ние се намираме в район Авджалар в Истанбул. В две от най-големите секции в този район живеят най-много български изселници. Виждате, че няма така познатите ни опашки, които сме свикнали да наблюдаваме на почти всички избори. Очакванията са, че активността ще бъде същата като тази на изборите през юни, около 46 гласуващи. Преди малко дойде и кмета на район Авджалар в Истанбул. Той каза, че политическото напрежение у нас не се е пренесло сред българските изселници в Истанбул. За какво гласуваха хората днес? Вижте. Без опашки пред секциите започна изборния ден в Истанбул. Това ни е задължението на нас. Имаме право. За какво гласуваме сега? За какво гласуваме? Какво да ви кажа? Какво избираме? Какво избираме? Президента на България. Защо гласувахте? За хубави работи. Какво да се промени? Пенсията, живота. Макар и объркани в това какво избира България днес, имаше желаещи да гласуват както с бюлетина, така и на машина. На хартия. Защо е важно да се гласува? Трябва ли да ви отговоря? Както решите. Благодаря. Всичко хубаво. Знам, че аз ще влизам да видим как ще стане. Има задобрение за България да... Нали хората да успокоят малко. Някои от тях разказват, че са забравили българския език. Ще гласуваме. Защо е важно? А ще можете ли да се справите с българския? Миналият път се справя добре, ама този път не знам вече. От година на година се остаряваме, някои думи ги забравяме вече. В това училище в квартал Авджалар в Истанбул основно се гласува с декларации. За попълването им помагат доброволци. Лято идва, гласуваме. Есента идва, пак гласуваме. Омръзна, нямаме друг избор. Сам ли дойде по съвест да гласуваш или някой те е казал? Сам съм, зато и идвам аз. За сега властите в Турция нямат сигнали за сериозни нарушения. В социалните мрежи пък се разпространява клип на кмет на турски град, който агитира за определена партия. Клипът е качен вчера в деня за размисъл. За новините на Нова от Истанбул, Стоян Нешев.